Българите са смес от три основни етнически компонента – траки, славяни и прабългари. Прабългарите, които са дошли с Евро Черно море, обединяват тези народи в единна държава през 681 година след Христа. Българската култура е силно повлияна от православното християнство. Фолклорът включва традиционни танци като хорото, ръченицата, музика с гайда, кавал, както и уникални обичаи като кукери и мартеници. Броя на българите е около 5 милиона и 100 хиляди души и те образуват 85% от населението ни. Турците в България се заселват по време на османското владичество 14 от 19 век. След освобождението през 1878 година и особено след Балканските войни и Първата световна война, много турци напускат България, но значителна част от тях остават тук. Турците в България са мюсюлмани, практикуващи сунитски ислям. Те имат свои културни институции, училища и джамии. Традиционните турски празници, обичаи като Рамадан и Курбан Байрам се празнуват активно. Туристите са около 508 000 души и образуват 8,4% от населението. Ромите пристигат в Европа от Индия около 14 век. В България те живеят в различни части на страната и говорят различни ромски диалекти, както и български. Ромите имат богата култура, която включва разнообразна музика, танци и специфични обичаи. Ромите в България са около 266 000 души и образуват 4,4% от населението. Арменци. Арменската общност в България се формира още през средновековието, но значително нараства след арменския геноцид през 1915 година, когато много арменци намират убежище в България. Арменците имат силно чувство за идентичност и поддържат своите културни традиции и църкви. Те празнуват арменски празници и имат активни културни организации. Арменците в България са на брой около 1700 души и образуват 0,03% от населението. Евреи. Еврейската общност в България е една от най-старите в Европа. След Втората световна война много евреи емигрират в Израел, но малка общност остава в България. Евреите в България са предимно сефарди и говорят ладин. Те имат свои синагоги и културни институции и активно участват в културния живот на страната. На брой са около 1160 души и процент на населението образуват 0,02%. Власи. Власите са част от румънската етническа група и са разположени предимно в северо-западна България. Говорят архаичен румънски диалект. Властите запазват своите културни обичаи и традиции, свързани с пастирството и земеделието. Те са православни християни и празнуват както български, така и румънски празници. Няма точна статистика колко са на брой, но се смята, че са около няколко хиляди души. Други етнически групи в България включват гърците. Гръцката общност в България е малка, но исторически значима. Те са православни християни и имат свои собствени културни институции. На брой са около 1300 души и образуват 0,02% от населението. Македонци. Македонците в България са етническа група, която се идентифицира с македонската култура и история. Те са предимно православни християни. На брой са около 1600 души и образуват 0,03% от населението. Татари и гагаузи. Те са по-малки етнически групи, които имат свои уникални езици и културни традиции. Татарите са предимно мюсюлмани, докато гагаузите са православни християни. На брой татарите са около 604 души и образуват 0,01% от населението, докато гагаузите са около 540 души и също образуват около 0,01% от населението. Етническото разнообразие в България е част от богатото културно наследство на страната. Въпреки различията и историческите предизвикателства, тези групи допринасят за културното многообразие и уникалността на България.